Здравейте, потребители на VBOX. Аз съм Earthvenom и тук съм... Earthvenom, не пак, аз съм Voltex. И БГ и тук са сменя Кратос. БГ, да, пак спомених ника, естествено, ще съм ПЗ. И... Кеф са. Voltex на кеф повече да се промених. Обаче вече няма го променям. Вече няма го променям, защото се обещах на себе си. Не е яко, брат. И да. Вече те промених в Skype, официално си Voltex. Абе, мънка му е. Трябва да променя и Ще виждат геймплея, ами, защото на цигани. Къде са не до цигани? Абе, брат, деда с катая, бе. Роля. Бах ти фил. Аз съм пъмкин, човек. Кой съм го взел? Който пъмкин. Тулегит. Кой? Тулегит. Опа, намерзя с кая, Нека се слидвам. Много бързо се слидна, брат, бързо. Фак. Добре, влизам. Тулегит, нали? Фак. Брат, слидна са причини си икари. Сега не ме виждат. Един торч би си икари. Брат, може да торч в тази игра. Един торч биеш, един си икари. Сега се измъкна. Сега го подгони пак да го би. Аз се скрих тук. Съм при Майнкрафта. Няма къде. Няма, аз къша. Нямам стрелям. Пишете ми. Така имаме. Майко, фанаха ма, край. Чух просто как ма фанаха. Фанаха ма. Като се пише. Добре, ще беше, стана след 10, след 20 секунди. Чакай. Огромно забъгва. Бъгвам за компа. Яко. Ай, послаха. Али, бе, не. Какъв просто бе. Ей, ще мина преди тебе. Али, ако на 2, 3, 4, 5. Ха-ха. Добре са. Тук workbench. Няма нищо. Така. О, кой го би, бе? Тук има един много мръсен торч, деца ще влидна някъде, не мога го фаним, брат. И ги би някакъв мега гадния торч. И влизаме в Legit. Добре. Тук на други пъмкини, може би? Не, тук ми няма такова. О, пъмкин. Да изкажеш ли правата ми? Да. Няма. Много е скаща. Одни ли са туалети случайно? Не, супер. Те. Та къде си? Играй да си. Защо? Аре, бе, къде има? Ще набият 100%. О, така. О, ето, фанах го. Къде? О, гадният торч се измъква, торча бяга. Брат, някакъв торч бяга, брат. Торча. Има вратив, като не мога да фаним. Защо много нагал този торч. Много мания. Други гейми аз ще играя просто. Какъв е този гадният торч? Тук е много мръсно с торч, човек. Много е гадно. Сега го изтървах, много дребено е. Избягаме. Бах торч. Какъв е този, бе? Как ще да ми видиш фейскам? Как съм облечен за Хелън? Някакъв мангал. Ще го пробвам за Хелън. Ого, каква е тази чиквичка тук? Чиквички. Не можеш да знаеш. Май. Защото знаеш ли Хелън? Може. Ама ще трябва ли? Да, бе, не човек, самичък ще изляза.
Това направи някакъв мира качалник. Що е, мисля се Аре, бързо идваме, 32. Ама бързо идваме, хайде ми си, ама бързо. Ще направим още Аз някакъв. съм тук, зад тебе съм. Добре, влизай в арена. 2. Да, арена 2. Аз бързо не мога фана неща, човек. И аз съм вътре. О, тая арена е много яка. Voltex. Изпирали съм джойнал. Стейш. Ето това зад тебе съм. Аз съм този Стив. Защо си Стив? Да, защото си кръстил ГГ-та главно. Да. А той си направи нов чанел в YouTube. Да, ще рекламирам. 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1. О, добре. Фурнеш. Опа. Опа, аз сега вкусам. Таков стоун. Ма не кола, стоун. Аз съм фурнеш. Аз ще бегам. Аз ще скрия. Аз ще потира някой... Ах, как падна. Ще потира на много високо. Сериозно, тук има тръв. Добре, давам. Взяй торч някой да е. Не мога да види. Брат, аз ще скрия някой ми Торч разбира. и фурнеш гонят кика. Добави, дойде и крафтинг тейбъла. Човек антидоминация, разбираш ли. Няма какво стане. Аз ще се намира за любимото място, брат. Никой няма откъде тук. Добре. Аз се скри. Има някакъв фурнеш до мен, дето щупи да работи. Не мога да разходим, брат. Иначе ще бягам. Вече ми даде и един фурда и това да снимам, просто не мога. Не видим дали Ево мога. си на ефирно. Не мога да се сходим, тук трябва на мой блок. Ей, си кара. Нямам мод спайни. Брат, аз съм се скрил да мира якото място. Различно, гледам всички отгоре. Защото гледам как един сикър гони. Майка! Един сикър изтърва 3 блока. Сега го подпукаха, брат. Ще го убия. Това си ли, бе? Да, я бият там при Мелона. О, сикъра ги изтрепа. Да, иди се кача. го виждам. Иди се кача при мене. Да му нападни. Аз ще го бутам. Снече. Молята. Клама! Още 80 секунди трябва да издържа. Бая са, трябва да внимавам тук. Брат, моля те, ако ме видиш, няма такова. Добре, няма, защото аз знам, че се коси. Само искам да знам кое си да не те бия. Фок. Идвам ли? Не знам, не те виждам дали някакъв тук се засила по стената да бяга. Ти къде си в момента? До уита. Аз се видях. Шибаш уита в момента, нали? Да. Наблюдавам-та. Къде си? Тук ли си? Не, изобщо не съм в уита, аз съм толкова далече. Ма те виждам как шибаш на. Сега ти до пъмкина. Не до пъмкина, до джиничи. Да, там са си. Watermelon. Ще се наблюдавам, ще замина нататък. И ако е ранен. И честа, отвори честа. Добре, къде подава ли си? Влезе в спална. Излезе от спална. Къде? Добре, ако те хвана вече ще прибия. Не, човек, защо? Само че така идваш към мене. Не! Някакъв пиараш, аз съм да разбия блок, човек. Тук с един друг блок стоим, брат, с един гриво. Фак. Добре, тук няма как да ме видиш. Следиш. Някакъв човек, някакъв ще го прибива е. Свали го долу, браво е. Тук се мира за ребенки, издържаме, още 70 секунди. Само да ни кът толкова бавно, колко дори секунди ще чакат човек. О, брат, тая игра. Кажи къде е да бия по-бързо. Ако тръгнеш към мен, ще кажа, брат.
Значи, брат, това е последната игра, защото, нали, ще ми вземе гигабайти, точно гигабайти. Майка ми вика след малко си лягам. Още, да, трябва да вземем вкъсна на даска. О, добре! То се е много задебен, брат, много задебен. Издържа ги, сваля ли. Фак. Фак, добре, никой не се качва по мене си още. Значи си нагоре. Всяко някой макин за 20. Добре, вече официално ако те намеря, те убивам. Защо, брат? Ако те намеря, само те на 20 секунди. Но вижте двама. И аз бях само последните. Газета. Пока се съм долу. 10 секунди, няколко бе. Вижте, че имаш има. Брат, 5 секунди! 5 секунди! Я нагоре в момента, брат. Слушай! Шампион. Как ти да е? Видя ли му? Видя ли за Стоун Блок, да бягаш? Добре, какъв блок беше и къде се беше? Бях Стоун Блок и бях на покрива на къщата, голямата. Какъв блок беше? Стоун Блок. Видя ли Стоун Блок, да го подгониха всички? А пак ще играем ли? Не. Може би след зад камера. И до скоро. Здраво я. Както видях. Аз бях. Знаете с кой съм бил? Voltex, долу. И